днешния епизод на Граничен контрол Европа. Испанската гражданска гвардия се съмнява в мистериозен лаптоп на летището в Мадрид. Мирише нормално. На летище Завентем в Брюксел операция Бекон оставя една пътничка с пръст в уста. Не, госпожо, няма да спорим. Не. На летище Фиумичино в Рим куфар с незаконна стока буквално се разпада. Много е трудно. Залепено е перфектно. Граничен контрол Европа. Ежедневно милиони хора и стоки прекосяват европейските граници. Но не всички законно. Граничните пунктове са магнит за контрабандисти и всякакви нарушители. Граничните власти в Испания, Белгия, Германия и Италия пазят пристанищата, летищата, сухопътните граници и териториалните води. Това е Граничен контрол Европа. Винаги на щрек 24 часа. Мадридското летище Барахас е най-натовареното в страната. 61 милиона пътници минават през терминалите му всяка година. Група пътници от Коста Рика минават през багажния контрол. Този господин се прибира в България след приятна екскурзия. Твърди, че няма какво да декларира. Предава лаптопа си. Инспекторът умее да надушва подозрителни артикули. Както и колегата му. Тук има нещо странно. Прилича на... Като че ли вътре има органичен продукт. Винтовете не изглеждат както трябва. Като че ли са пипани. Тук нарезът е загладен. Личи си, че е развинтван. Да. Ще го включа да видим дали работи. Господине, елате. Изглежда успях да го включа. Включи се. Елате при мен, господине. Може ли да го включите? Може ли? Пътникът е с български паспорт и напоследък често пътува до Коста Рика. По-добре да направят втора проверка. Това е органичен продукт. Точно така. Може би дървен. Тези две неща тук също. Ще проверя багажа му за всеки случай. Колко време бяхте? Моля? В Коста Рика. Защо бяхте там? Бях на почивка? Това ли е багажът ви за 25 дни? Да. Пътникът може би не носи много багаж, но е възможно да укрива нещо, което не е позволено. Това ли е целият ви багаж? Носите зимни дрехи. За момента единственото подозрително нещо в багажа му е лаптопа. Брюксел. Летище Завентем. Кацнал е самолет от Адис Абеба в Етиопия и няколко куфара привличат вниманието на митническите служители. Днес провеждаме операция Бекон. Пътничката идва от Адис Абеба. Това ваше ли е? Да, мое. Операция Бекон не допуска вкарването на забранени животински и растителни продукти в страната. Скенерът не одобрява този багаж. И има защо. Рим, Италия. Дом на летище Леонардо да Винчи. Международно летище с 3 писти и 2 терминала. Повече от 3 милиона пътници го използват всеки месец, но не всички имат почтени намерения. Швейцарските власти са подали сигнал до финансовата полиция за този пътник. Спряхме този пътник от Танзания. Пътувал е от Йоханесбург до Цюрих и от Цюрих до Рим. Очевидно, не целият багаж е негов. Съсредоточихме проверката върху този пътник.
Колко пари ви обещаха за този куфар? Човекът, който ви чака. Кажете, вие му давате куфара, а той ви дава парите. Но не знаете колко. Не. Не знае колко ще получи. По всичко личи, че човекът носи наркотици. Следва тест за наркотици и резултатите не закъсняват. Хероин. Пътникът се е надявал да внесе наркотици в Рим, като използва факта, че няма граници между европейските страни. Властите трябва да намерят наркотиците в багажа му и да разберат дестинацията му. На скенера видяхме нещо необичайно и насочихме вниманието си към куфара. Има две двойни дана от двете страни на куфара. Пътникът прави тези курсове от 2017-2018. Следва настоящото пътуване. Маршрутът винаги е Танзания, Рим. Всеки път едно и също. Не му е за пръв път. Много е вероятно редовно да пренася наркотици. 7 килограма. Много е тежък. Куфарът тежи 7 килограма. Празните куфари обикновено тежат 2-3 килограма. Провеждат уточняващ тест за наркотици. Залепено е добре. Хероинът, който се продава в Италия, често се произвежда в Пакистан и Афганистан. След това се вкарва в Европа през трети страни. Много често през Африка. Черно означава, че е хероин. Черният цвят показва, че е хероин. Този пътник от Танзания, който идва от Йоханесбург през Цюрих, може да получи сериозна присъда. На летището в Мадрид мъж с куфар, пълен с зимни дрехи, твърди, че се връща от 25-дневна почивка в Коста Рика. Това ли е багажът ви за 25 дни? Той носи лаптоп. Скенерът показва, че носи нещо необичайно вътре. Лаптопът се включи. Ще проверим теглото на тази марка. Трябва да тежи не повече от килограм и 100 грама. 880 грама. Необичайно тегло. Лаптопът тежи по-малко, отколкото е обозначено от производителя. Много е лек, изобщо не тежи. Какво може да сложи тук? Могат да направят само едно – да сканират лаптопа отново. Органичната материя е под клавиатурата. Отваряне. Винтовете са сваляни. Да, виж този. Шпионска история. Собственикът може да е славянският Джеймс Бонд. Мисля, че е потенциална опасност. Какви са тези две планки? Мирише съвсем нормално. Но кой знае? Собственикът не се притеснява, но има потенциална опасност. Той е напълно спокоен, съдейства ни, усмихва се. Това, което ми прави впечатление, е само теглото на лаптопа. Тежи колкото фолио. Какви наркотици ще сложат там? Не тежи. Защо само приказваме? Дайте да го отворим. Хайде. Хайде, съществува висок риск за опасност. Това е международно летище. Не можем да оставим нещата. Така. Ще го отворим много внимателно, за да не повредим лаптопа на пътника. Успех! Винтовете са захабени. Няма да мога да го отворя. Вижда се, че винтовете са различни. Не са еднакви. Ето, този е по-къс от другите. Господине, елате! Ето тук. Правили сте го и друг път. Винаги е хубаво, когато клиентът помага. Отворене. Чакай малко. Погледни отдолу. Ето. Това, което е вътре, е безценно. На летището в Брюксел една жена от Адис Абеба пренася заселници в багажа си. Виж насекомо.
Като сканирахме багажа, видяхме месо и риба. Решихме да го отворим за проверка. Проблемът е санитарен и е свързан с живите насекоми в багажа на жената. Вътре има насекоми. Няма насекоми. Напротив, госпожа. В Европейския съюз не се допускат замърсени храни. Погледнете. Не, господине. Не, госпожо. Белгийската агенция по безопасност на храните допуска етиопски деликатеси, но не и когато са пълни с боболечки. Трябва да конфискуваме всичко. Храната е замърсена. Не. Рибата и сушените насекоми са позволени, ако теглото им не е повече от 20 кг, но в багажа видяхме живи насекоми, храните бяха замърсени и ги конфискувахме. Това са насекоми. Много добре са го залепили. В Рим, след сигнал на швейцарските служби, финансовата полиция е задържала един пътник, след като намира следи от хероин в куфара му. Заподозреният е претърсен, но не толкова обстойно, както куфара му. Това са двойни дъна от двете страни. Отверка. Много е трудно. Перфектно е залепено. Около 20 милиона души взимат хероин и други опиати всяка година. Повишеното търсене принуждава трафикантите да намират сложни методи на укриване. Чакай. Залепено е за пластмасата. Откриват каквото търсят, но много трудно ще го извадят. Това е перфектно изработено двойно дъно в пластмасовата основа на куфара. Тотална модификация. Според мен фабрично е изработен така. Това е почти идеален тайник. Наркотиците са сложени вътре в куфара, след което отгоре е поставен друг, по-малък куфар. И така спокойно да мине през проверка. Пакетите са залепени с силикон, за да не се наруши целостта на пакетите с хероин по време на пренасенето. Ще се опитаме да го счупим. Господи! Хероинът има остър мирис и смесен с миризмата на лепилото беше страшно неприятен. Полицаите трябва да работят бързо, преди да им прилушее от миризмата. Те са решени да стигнат до двойното дъно на този куфар. В Мадрид тайната на лекия лаптоп, собственост на пътник, идващ от Коста Рика, най-после е разкрита. Чакай малко. Чакай. Я погледни. Тук има. Чакай! $8000. Защо не казахте по-рано? Моля? Суми до $10 000 могат да минат спокойно. Фактът, че е укрил 8000 в лаптопа си, означава, че може би носи още пари. Кой пренася $8000 в лаптоп? Кой? Не разбирам. Странно е, защото трябва да ги обяви, ако са над 10 000. Така че най-вероятно е укрил минимум още 2000 някъде другаде. Носиш ли още пари? Колко? Около 5000. Къде са? Къде? Ето тук. Добре, извади ги. Извади парите. Сложи всичко тук. Толкова труд за $8000. Не са 8 000. Оказа се, че са 15 000. Ще приберем парите му като предпазна мярка и ще ги предадем на изпълнителната служба за финансово разузнаване. Колко пари носиш в куфара? Колко пари носиш в куфара си? Не знам точно, може би 11 или 12 хиляди. Не знае колко пари носи. Претърсихме багажа и не открихме нищо, но предполагам, че има още пари. До момента открихме $16 000.
10 000 трябва да бъдат обявени, така че със сигурност трябва да ги декларира. Начинът, по който беше скрил парите, показа, че не е имал намерение да ги обяви преди да ги намерим. Виж, тук има пари. Стелката е прегъната, сгъната е и играе функцията на двойно дъно. Има една малка пачка пари. Банкноти от $100. Ето тук също има пари. Станаха почти 20 000. Пачките са малки и са подредени по такъв начин, че на пипане не се усещат. Ето една. С 10 банкноти, ето още една. Скрил е парите в маратонките. Знаел е какво прави. 5 дни играх в казиното. В казиното, да. Ти играеш по казината. Играч ли си? Да. В такъв случай не е голяма загуба. Печелиш и губиш. Конфискувахме $20 200. Ако не може да докаже произхода на тези пари, остават в полза на приходната агенция. Надвишил е лимита от $10 000. Рискува да загуби всичко, ако не може да докаже произхода на парите. Ще му бъде наложена и глоба за укриване на парите от приходната агенция. Разбрах, че имам право да пренеса до 10 000, но ми взеха всичките пари. Поне за момента. Беше супер купон. Чао! Трябва да конфискуваме всичко. Куфарът е замърсен. На летището в Брюксел една жена пренася храна, в която се е зародил живот. Не може да има насекоми. Няма боболечки. И в плодовете ли има боболечки? В тези плодове има ли насекоми? Кажете ми, има ли боболечки? Това е плод. Според Световната здравна организация, ежегодно 420 000 души умират след консумация на замърсени храни. Тук няма боболечки. Това са перуки. Перуки са. Госпожо, това са перуки. Няма насекоми. Това са перуки. Къде са боболечките? Вътре в перуките ли? Къде са насекомите? О, не, това е... Къде са боболечките? Кажете ми. Престанете. Къде са насекомите? Жената роптае, но без сертификат за качеството на храни, които носи, не може да ги вкара в Белгия. Колкото и да са вкусни. Ще конфискуваме багажа и ще напишем доклад. Ще сложим храните в фризера, после ще ги унищожим. Става дума за целия багаж, който носите. Не, госпожо, няма да спорим. Край, целият багаж. Точка. Вътре има насекоми. Трябва да конфискуваме всичко. За изумление на пътничката, целият ти багаж е конфискуван. Накрая, тя се съгласява да подпише. Не може. Нищо не съм откраднала. Госпожо. Нищо не съм откраднала. Нищо. Нищо не съм откраднала. Това беше нормална реакция. Конфискувахме всичко и тя загуби багажа си. В този случай това бяха 25 кг храни. Нормално е да реагира така, но с закона не се спори. Боболечки, прекрасни боболечки. Те са деликатесен продукт и са много вкусни. Може да бъдат внесени в Белгия, но само ако са изсушени или консервирани и предназначени за консумация. Господи! Куфър от Йоханесбург е предизвикал ужасна воня в митницата. Финансовата полиция открива голямо количество хероин. Двойното дъно е направено перфектно. Дрогата е част от куфара. Не е отделно. Намира се в самия куфар. Ето тук. Покрита е с друг куфар, който да го скрие.
Голяма част от хероина, който влиза в Италия, минава по обиколни маршрути. Разкриването на каналите е основен проблем на граничните власти в Европа. Но те доказват, че работата не ги плаши. Само през 2017 година са предотвратили повече от 30 000 опита за внасяне на хероин в Европа. Четири пакета хероин, поставени от двете страни на куфара. Не сме виждали по-добре направен тайник. Тук са сложили тютюн, за да заблудят полицейските кучета. Миризмата е кисела. Голям удар за финансовата полиция. Добре. Вторият е 644 грама. Третият пакет е 646. Отворихме куфара и открихме 2 кг и 615 грама хероин. Много добре скрит. За пръв път попадаме на подобен тайник. Вероятно е направен при производството на куфара. Хероинът не беше много, но тайникът беше направен направо перфектно. Измислили са нови методи. Но накрая имахме успех. Трудна задача за всички гранични служби в Европа и не става по-лесно. В момента пътникът е арестуван и ще бъде изпратен в затвора в Чивитавекия. Съдията ще определи колко години ще трябва да излежи за международен трафик на наркотици. Благодарение на наблюдателността на финансовата полиция, това моле не предаде стоката си. Криминалната организация, която стои зад този куфар, ще трябва да се постарае повече, ако се надява да се размине с зорките финансови полицаи.